която ми направиха в, България, в град. Това беше най-смешното нещо, което се е случило някога, поне в моя живот. Дали говорим за момента, когато са искали да ти вземат допинг тест? И... Не, когато 4, 4 ли бяха, 4 ли бяха, 5 ма ли бяха. Криминална полиция пред басейна, 4 часа след обяд. Ни... свалиха ни с още едно момче, което е в академията, беше в академията, не знам дали още е там, на Мевере. Бивши повец също и него го наказаха тогава с момчетата за 4 години. Свалиха ни на земята, а, намериха в тревата до нас а, Гриндер и Лоа и ни закараха в репелто с 0,01 грам трева там. Държаха ни там няколко часа, взеха ни телефоните. А, накараха ни да подпишем обяснения, които ние не сме писали. И у, ка, на следващата сутрин това нещо беше по абсолютно всички медии и ме изкараха, може би, най-черния човек на света. Да върнем малко лентата. Случаят е да. от преди година и. Не е февруари месец. Февруари тази година, точно така, да. А, всъщност искаш да кажеш, че цялото това нещо е било тотална постановка. А ние вече даже имаме чатове от полицаи, който се хвали как са ме прецакали. Тоест, вие дори не сте имали това малко количество. То ние не е нямахме било, нищо обаче, в нас. То е ви е било подхвърлено, така ли? Абсолютно. Те си го взеха от... А, до нас имаше трева. Ние бяхме... Минахме за един бок долу под басейна. Еба И... как до вас ще има трева? Смисля? Там бяха хвърли, не, имаше трева, говорят и като трева, трева на. Окей. Okay. Просто а, зеленина. Добре, да добре. И имаше някаква ла, която беше буквално. В нея нямаше нищо, все едно беше пален от тютюн, може би в нея. И гриндера беше доста начупен, стъклен такъв някакъв. Доста стар изглеждаше като цяло. И в него имаше някакви остатъци. То нямаше, при което те теглиха, теглиха лолата, теглиха всичко. За да може да си го представи беше моята чудо. аудитория, чисто физически къде стои това в пространството? Къде е тази трева? Вие къде сте и как сте Те така ни свалиха хора... и ни сложиха до един бокс с гръб. Седнали. почнаха да ни джобят раниците. отвориха ми при и аз им казах, това е при Нали? Няма от в приу ми, нали, в раницата. И те видяха, че няма абсолютно нищо. Почнаха да се разтърсват около нас, нали, в е района. Не. Е, не. е сега го разбрах. И намериха сега го разбрах. Тези неща, нали. След което, а, аз естествено в полицията защитих това момче, защото при положение, че той е в а, полицейска академия, ще да го изхвърлят при такива обстоятелства. Мисля, че още не са го изхвърлили. Надявам се поне. Но взеха ка... ми телефона, почнаха да ми проверяват дори телефона без разрешение, отварят си, влизат си. Аз нямам интернет никъде, защото съм още с американски апарат. И им казах, аз нямам чатове, не съм звънял на никой. Те почнаха. Тук, ако знаете някакви дилъри в Българ, трябва да ни кажете, ще ви пуснем. Викам хора, аз съм тук на лагер. най аз в град, края на декември. Това се случи началото на февруари. Аз съм тук на лагер, подготвям се за състезание. Но държаха ни може би 2-3 часа в районното. Аз им казах: Направете ми тези наркотици, не съм пушил. Али? Ако ми направите тези за наркотици, излезе позитивен, да, давай. Те не пожелаха да ми направят тези за наркотици въобще. И не държаха там, докато им подпишем смешните документи. И да гръмне това нещо на следващата сутрин. Стоп, понеже съм ръдетел на критическото мислене, в момента си се сещам за някои неща, които се случиха покрай на този казус и едно от тях е а, твоя статус, фейсбук статус, в който ти беше написал само в България пушенето на трева или т.е. тревата е дрога, нали го беше написал? Да. Как ще обясниш това? Защото аз... Четейки този твой статус, оставам с впечатлението, че ти заставаш за това, че си притежавал нещо подобно, но в същото време нашето законодателство е кривото, защото го приемат за дрога. Не, аз заставам по принцип, съм. Винаги съм бил на мнение, че марихуаната не е наркотик, който може да сравняваш с хероин, кокаин, ЛСД и тем подобни неща, защото так, съм виждал. Да много неща в Америка. В Америка, както знаете, се пуши свободно. Не на всички щати, но да. Ами в моя щат е по принцип позволена. Ти в кой щат? Марихуаната. Аз съм в Вирджиния. Но аз не бях пробвал до 2021 края. Никога. В... Не, съм... не бях опитвал въобще. А в България ме е страх да пуша. И мен. Защото знам с какво се пръскат. Имал съм приятели, които се занимавали на ляло-надясно такива неща и знам каква помия е и затова ме е страх. Скъпи приятели, по последна статистика 51% от хората, които гледат канала Чефо не са се абонирали. Като моята цел е този процент да падне до 25%, т.е. да имаме 75% абонирани зрители. Ако разбирате, искате да ми помогнете и аз заедно с това да вдигна качеството и количеството на видеята, ударете един subscribe, ударете и една камбанка. Благодаря. И с тези проверки в момента, където ти вземат колата, не искам да ставам да. В поредния да е човек с някаква аудитория, който дава такъв пример и съм хард за, за нещо подобно. За това ме хвана яд, че мен ме наредиха по този начин и аз отначало не вярвах, че това нещо може да бъде наредено, нали? По принцип, защото не виждам логиката в това нещо, защо да нареждаш по такъв начин, но след като вече видях разговори и така нататък между полицаи и чатове и тем подобни, в които ха, ние го сгащихме той и вече може да се правим каквото си искаме. Вече вярвам. А защо не беше малко по-категоричен и не каза това нещо, което казваш в момента в последвалото ти интервю по BTV? Аз много внимателно гледах твоето участие Интервюто там. Интервюто ми по BTV беше ам, много м първо неочаквано, второ, тогава все още защитавах момчето, защото не исках да... Той просто искаше да се мълчи, докато не видим какво ще случи с... Това не е вере. много лошо, защото изглеждаше супер неубедителен, наистина. И да, Цанцарова да, да. много нападаше и тя си беше в пълното право. Това затова е журналист и затова е там. Въпросът да. е, че наистина внимателно го гледах и просто даваше вид на човек, който тежко се е напушил или тежко е имал намерение да. да, пуши. И защото той, тя те пита, ма как така тук, откъде е тази трева, откъде дойде? И ти, а, бе, не, то, тя там си беше. Нали, малко в такъв контекст бях. Да, нещата. въобще не ми даде шанс да обясня по принцип ситуацията като цяло. Тя. Ама защо ти не искаше. За... Това е опитано. Аз си, по принцип каже. не исках да говоря въобще. Те ме изкараха от басейна на правна сила. Но аз за това ги питах. Защо в такива ситуации толкова много се засилват медиите, а в други ситуации, които са много по-важни, не се засилват. Като сега имаше, преди една седмица излезе решение на КАС, което уневини световната шампионка по лека атлетика на 100 метра за същото нарушение като моето. Само, че тя е дала негативен тест 3 дни след като не се е открили, а аз дадох негативен тест 3 часа след като не ме откриха. Въпреки това, моето наказание остана, нейното падна. И сега ще ти обясня защо. държавата, в която е тя, а, ще излъжа точно от коя латиноамериканска държава беше, тяхната антидопингова агенция и техния олимпийски комитет е застанал зад нея и нали, федерация, че тя е чиста, тя е проверявана и няма значение, че три дни нали, по-късно няма какво да стане. Докато нашите застанаха и не ме, и не казаха, че аз съм един от най-проверяваните хора. Аз имах през 2021, 36 и... теста, мисля, че. Ако не се лъжа. Ако има друг спортист, толкова тестове в България за годината, да ми се обадят но се съмнявам аз бях тежко таргетнат просто м сложен на снайпера и да е проверяй е, имал съм проверки през два дни през два дни през три дни през четири дни то е като с SNAP, като не те харесват дай да, да проверя, се дай да видим изрядни ли са да. нещата и те мен не ме оправдаха казаха че аз едва ли не съм се крил а, това е първата проверка която 3 часа по-късно аз дадох отново на нашото АДЦ, нали? Негативна проба. Аз никога не съм имал позитивна проба през живота ми. Аз до 19-20 годишни витамини не пих. Така че винаги съм бил много против тия неща и за мен е. Но против витамините ли? Против всичко? А за мен е Ай, това беше. Е витамините, айде си. Ми, за мен това беше хапчета. Хапчета и аз така го приемах. Хапчета и тока. Вече като спрях да мога да се възстановявам толкова добре с продължение нали, на, на, годините започнах да вече да вземам и витамини и магнези, аминокиселини, и магнези, и колаген и така нататък, протеин, нали? но допреди това не. Въобще никога. Извинявай, малко отклонение. Креатин, монохидрат, попада ли в допинг веществата? Аз не пия креатин. Ти си луд. Така, че не това мога, е най-доброто нещо. Без никакви вредни ефекти. И наистина има страхотна... Ама не ставам ли много Задържаш вода, да... Става много такъв, бе... Голям. На мен а... не ми трябва съм голям. По принцип си прав, да, така е. Може би аз като човек, който... За хората, на ниво дигат, спорту... за хората, които дигат штанги, да. Готино е. За фитнес, със сигурност ти помага за мускулите да изглеждаш по-добре. Креатина. Поне аз yeah. такива неща съм виждал в социалните мрежи. Но аз не използвам. Аз даже протеина ми е lean gain. Ам... Много маничко да качваш от него. Да, нямам, не пия такива протеини, от които да ставам тежък. Аз гледам да държа около 80 кг да се състезавам. Това за мен най-, най добрите ми килограми са за 200 метра. Вече за по-късо и като дигна годините, може би ще трябва да почна малко повече да дигам штанги. Въпреки, че в университета си дигах стабилно штанги. Там се научих, аз от тогава не бях дигал штанга до 19 годишен. Там се научих да дигам и бях започнал да дигам долу-горе добри килограми за моите килограми. Примерно правях обръщания с моите си килограми с повече, бях стигнал да правя 15-20 набирания с вериги, бях почнал да, да, да се чувствам добре в фитнеса, защото никога не се бях чувствал преди това добре в фитнеса.